Здравейте, станах сутринта, изкъпах се, измислих главата и после пак легнах. И сега, след като станах за втори път, ще приправям, даже започнах супата, като и добавям картоф, останалите кюфтета от киселите краставички, две нецели, две резенчета, както са сложени прави в буркана, и ще запържа лук и домати от в тиган, и всичко това ще заври заедно с готовата вече супа, която сина ми не я хареса, защото нямаше в нея картофи, но просто нямах под ръка, защото бях ги сварила. Днеска вече смятам да направя кекса със сладкото от динини кори, защото и него сина ми каза, ми яш си го този буламач. Е, сега с тази дума си подписах смъртния акт за хейтърски коментари, но естествено мен не ме е страх. Има си начини, ако много-много не ми харесат, ги трия или другия вариант, ги докладвам на самия YouTube. А вие, ако сте харесали видеото ми, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. Имам и същия на латиница. На него му са необходими само 4 абоната и стават 1000, което е условие, за да се подадат документи за монетаризация. Предполагам, че някои хора, не всички, знаят какво значи това. Мисля, че 4000 прогледани часове имам. Два пъти успях да се докопам и до тази информация. До нови срещи!